Chate. Claro. Ари, бе, шта? И аз си думам сито да знаеш, че съм познал стрим. Е, един ми вика ретард бот, я му викам, ще те вкарам от там, където си излязал бот. Той почака, там се пали, имаше и се суба. Думам си, защото стоит, ще викаш ти? Соца, ай, после три орена сицу. Арена малко уверен. Добре, те че играме складове. Ей, Ицо е наприл партия, айде му джойнеме с та игра. Ицо, джойни ни в партито. Ма, Ицо че това е? Ицо че инвайтвовете, Ицо. Да, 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 джойни в партито. Добре, и я че му джойна. Чеки, докато му зареди. Я го енерджи се занитам. Дош да бейто, стига ме инвайтваш. Аре бе, брате, аре бе, кога ще ти джойна в тъпото парти? Але бе, хабиби. Соце, дека рипаме. Ах, по пари пил. Луд лейк. Ицу, пала ти шумиш нещо бе да теба. Соце, дека рипаме. А, яйкан, че ти отет рече. Там нема спроме. Давай я товарик, нема строена. Я рипам на таватко, нищо, че нема ут. Ху, златен пистолет. О, джигъл! То се тази игра да взимаме. Ба, ти пиано ли си? Само идей, вземе на помпа и... Ес, вземе хевиар и ми прадна през джамо, е. Това е много добре. То се я съм на 100 в тобатко, да знаеш. Да не ме питаш дали искам мините или бикши видове. Цепия бик. Или после че изпива един слърп. Не, би го няма да го пия, че си изпия слърп по полбо. Оти, ако нещо стане, че го чувам да знаеш. Е... Ага, обо. Еко е, джуина, киквайте, киквайте. Не, кофе, кое. Готово, кикина го. Тоце, биг шилд викам да ти го дам. О, тя не знаех, че си бе шилд. Я нарочно не го изпих. Я в последната секунда се усетих. И видях, че тоцето нема шилд и викам. А, то отнема шилд. Тоце, я знам дека има чест и никой не го е барал, 100%. Я го яба, я го често ми. О, падна ми се SMG. Е, искаш SMG? Такова. Да бе, аз не ми трябва. Ня, имам дигъл, я играм повече дигъл. А, села ме, what? Е, как е? Соце, видяваш, ще димиш ми набива. Соце, я бегувам, то хакер. Тук има хакер. То хакер. То хакер. То хакер. Я ти рекох, че е имбот, аз избегах. Добре бе, дождам бе, дождам бе. Еле мать. Ха, обо. Мите, че я дождам. Ух, ес, че везна точно в рифту, я съм най-точния бе, ватко. Гашка е везна в рифту.
На тоцето. Меня пацан рифна. Ха! Я сам тебе серифт вам. Бабки пялась. Чекай, это как курить, но? Черный. То-то он и хакер, да знаешь. О, бандаж кис. Добре, тото, вземи го тоя чести. Я че да утна, оне. Иде, оне, иде, оне. О, ес, биг шут, биг шут. Я съм с един биг, сеч го изпя. Вот это я кокхи, вот я сам на 125. И скажу мне что бандажи. Что ты помогла за некого хилт. Вот я си изех неко биг шут си на них. Некогда от небесата го изкупах. А? Зайби бе, зайби бе. Ето. Мене, мене. Нека тут с тобой използва бе. Вот это пали губы не бейки. Знаеш, защото не искам да отдам на тоцето кемпфайер, от тука има ябучи, има и такива, има всичко. Е. Ай, нов материал. Не, я се хилвам с ябучи. Я се хилвам с ябучи. Гойте, я точно на 100 ме хилнаха тия ябучи и всичките ги изедох. Я го кемпфайер по принцип. Инфантри, я не го играл. Еми, тоци, поне ти имаш помпа, я не имам. Та е добра, бе. Хамба. Така, да си взема тия амус. Тука я не имам нищо, с един дигъл и един хевиар съм. Гледай се, Соте! Гледай се, с ховърборда, директно по крипто. Гледаш, бе? Е, не, изпусна го! Не, пък! Сега тука вече се рифвам. Ай, бегаме... И я там се рифтвам. О, хора, хора! Тото е, ще че ги ръшкаш, бе? Що му си рикал? Я нямам материал, бе, и... Ай, я го изърчих, хе-хе. Бегай, бе, хакерец.
Štěpe, co to tu nalev, no? Reče, ajda, čau. Dabe. Dabe? Včera. Ba. Ще се само не кучи играш. Точно май си бега. Да го кикна, ле. Я сам лидер. Какво бе това танца? Дека го имаш. Мо, дека го имаш това танца, бе. Колко пари? Колко ви бокс е бил? Де? Де че ми иде? Ай, паме направи лидер, чува. Да укикне ой тотото. Дай малко креатив да загреем. Снал съм. Тама няче попражнявам малко такова, бе. Билдването. Даже я ти направя къстъмки, че ме щекаш, бе. Попо за тебе ти, че ме трепеш лесно. Нема, че си билдвам на тия. Ще искаш си да играш на Макс. Човек дека не е играл 10 дена. А, я ги бе айландите бе, вчера не се беха появили. Я пускам айланд. Лад, погрешка, влезах в друг, сори. Е, се излизам. Айде, бързай, бе! Ще играме. Без комбат, чува. Ну, а игри с комбат. Ей, кей се пребах, не трябва, ще пускам това мапсе. А, обобщо не има игръш с комбат, я не че играм. Буде, а играме без SMG? Играме без SMG, чува. Добре, я след си взема дигъл. Ке искаш? Я си взех, по принцип, да знаеш. Само мините, да знаеш, я мините си съм взех. Ако искаш ми погони на стрима от... Я го дигал. Кемфайерите, дека сега си взема 20 кемфайера.
Da vedo nema trapotka. Šte? Da ve? Ne. Nua. Ja i niska mi da me gleda, sam slab. Ba. Gore da ostane očik 90-te. Bez klitu, je? Ketka. Imam. Da. Де я обърни се? Не мога да видя. Ще квата ранечка. Не мога да видя. Спокойно, я нарочно така бра. Де? Оп, де па се обърни? А, та ранечка я знам. Убава е много. Да бе? Не, чеки. Искам се науча три помолица, искам еднаш да се пробвам. Е, това исках да пробивам, добре. Абе, може. Само едитвам. Чекай си да примам на кое беше рампа, кое беше стена. Не бе, той цъцата си влезне. Ай, е, ай след малко. Е, сей цъц, нека се отрепяме сице. Ама, при стената! Спокойно. Ако искаш не гледай, ако си загрел. Да бе, я тука и нема. А да, я не мога да го уцела. Оти! Комбат, ба. Играме без комбат. Айди, пише. Да. Да. Не може.
Без старту, без старту. А. Ама ние играме с... Е. Ако. Не реках добре. А? Да, я. Я свикам той за куцел, не? В момента и двамата взели в месоцито. Извинявай, ако те сплитна, да знаеш. Е, некой сплитна да е. Соце е. Ари бе, ари бе, соце, аз шо на много добър са правиш, а? Соки рез. Е, автомага, сваре лягай. Ага, ма аз мога сплитам. До сега играх FF. А, Fortnite, окей. Бра. Спит. Ама я бягай. Ба, целите ме яко. Но се еди бе цел от себе. Я не мога да оцела. Да бе. Еми, ние се си цупун... Уап, фана то си токия му мина! Ники видео е! А? Окей. Е, тото ти стигна, ще я се стрелям, се стрелям. Тебе без тебе бе. Еми, да отихме на плаш, Ники, да знаеш. Да... И... А Сицо, да бе, Сицо, отиди ме на плаш. Ако искаш, го питай. Оп! Шутна го за 24. Е, топа, беге повър, бега. Той се разради, па. Диеме на плаш вчера. И цурего хуего. Що он така, че се сръдиме, па? Соце, мерси, че ме сплитна. Баче, шотнеше, бе, ти пиян лъси. Бе, ти пиян лъси, бе. За Fortnite, бе. Ааа, ние се пошахме да играме преди малко, бе. Е, нах, те в... Е, бах, те ще... Ниче ме беш. Идите се по... Оставиш си ме Ито и не ми звъниш. Ще бе, че съм звънел бе, ние се почнаваме да играме. Гой се, па ми се сръди. Е, бах те в детето. Ба, използвам те. О, защо те използвам, я ти излизам си, че аз повече с него, че се карам. Ито, аз си обещавам повече да не се караме. От... Ай, ай, я не ти почвам, че му се сръда за абсолютно нищо. Ай да паля и ти, цоце. Ще има сплитъра.
Ого. Оп, лазернат, тот что лазернат. Mano. Ok, sei que não, sei que mas sei que sei que é uma outra. Headshot, by the way. Чеки малко, си прочита коментар. Чеки малко. Оти не ми спомена, що след сте починали. Еми, ти не си ми рекал, бе. Му бай, с нас играй. Не се срадиш. Ще се на Ицо, че му се срадиш за това, но мене па за друго не сради се, Ники. Ти си минус, приятели. Я ми е сета. Не ме покай да дочи с мен на помпата. Влезух. Синяла е, синяла е. Синяла бе. Така. Тот е... Да бе, че бегам, ето. Никъде не си рекал и не ти звъна ще. Не сам, не е моя да знаеш. Той се вика, сради ми се заради това. Вот не сам гуркнал да игра. Средно. Да не игра. Оба, смо. Давай така вика, верно. Ама това ти ли си Ицо? Ето, да напих 120 хеча от бе. Ще се са срама, я знах, че ме не откопнеш. Но напих ти 123 хеча от. И я па, некой ме гоя. Айде, Ники, айде, дожди да играш с нас, да не се средиш. И... Папа, най-го обичам кога среди... О, бай, тате. Мене ме е страх от сосето да не ми направи някакъв проблем там. Писал да не ме снайпне. След някой ще ме сплитне, ме. От ти ми рече, за това не се страда. Да, бе. Много ме чип, така. Яко, яко, шотвам тотото, яко, да знаеш. На едно хилте, ба. Диги, гоше за профач, къде си бил, звънай към тебе.
Мерси, че ме сплитнахте между другото. Да бе, я нарочно. Я исках да... А? Ако дума... Не дума. Я ако нещо ще кажа, бе. Той ме гледа, ама напише, оти е много як. Ай, едно в едно. Айде да е, лай. Само нека изпикна малко на тия настройки, защото една седмица нямам видиш как играм. За 5 дена, добре бе, нямам нищо против, бе, ай, да, ай, да. What? Какво? За 5 дена, добре бе, че ги научи тия настройки за 5 дена, бе, добре си. Добре, супер, ай. Хай. За 5 лева, добре бе за 5 лева, ама ти не че ги дадеш, ето познавам ти, че ми ги дадеш след 200 години. Ти на Ването Кей ми ги даде. Добре бе, че играме бе, че играме за 5 лева бе, само че паднеш. Ама си превлито. Ао, верно бе, баше ти го е разубил бе. Ще стана. А, е, той ще игра тайно и после, ао, ти е толкова добър, оти, оти игра по 27, оти. После че играме 3, а за 5. А, ко? После че играме 3, а 5. Ко? Не ти разбирам коментар. Тате ми го напри, бе, слабак. Ба, слабак, я не съм къс тебе толкова слаб. За жалост. Кое ти ме научи така да играм, бе? А вика, че те готва за турниру. Мото има с кой по-як да игра от него за това. Тате се ми го напри. Ба, деле, деле, лажето. Гледай го се, че игра 24-7. Той не че не игра, ама... О, 24! Бело на некои? Не знам ке е. Да бе? Я горе дойши към на тя настройчете. А едно в едно се... Нека загря малко. Ама ще е след 5 дена баща ти ще е паджи гроз глоби. Ха! Супер. Типа една седмица не даже загря, не сам играл 10 дена и пага его. Ей, той иска да играм... Той иска да игра срещу човек, който не е играл 10 дена, what? То се не. Кас му кар. Он е на 120, да знаеш. Я забърчи на месенджер. What? За 5 лева... Бе, ну, добре бе, че играме за 5 лева, бе. Що си рекал за 5? Та да, бе, нямам нищо против, бе. Та, 5 лева, ей, това 5 лева, ти изкарам 2 дена на плажа, бе. Ти... Че губя без проблеми бой. Я тут за то. Ей, дева. Ке исках да го скоп на тото стел, ама той не се покажа на време. Обучай, игра. А, не, сега се пробвам. Ама тото стел е зад мене, бе. Е, тото се дотиева с памерското SMG. Мани го. Питам да добре. Тото е мани готова SMG, чува. Гайс. What? Да бе, да бе, я не мога го шотна, ама я се ти взема SMG, бе. Ха. Това гадно пистолет, че не знам от го играм. Е, мишкам се науча с него играм. Не знам. Да го пробвам. Я по-рано го играх яко. What? Що се не?
е супер. Чекам те едно в едно за пет дно. Ще дно бе, да ти е в български език. Вика, че има само шестици бате и не може да пише. Първо се научи, а пишеш и после ще играме едно в едно с тебе. Стига бе, гледай какие не ми строй. Соце, няма да ме трепеш. Ха, еби се. Така ти го дава. Ще вика то, така ти го дава, бе. Бе, чуя съм милион човека. А, това ти вече чакам, че е цочето. Лад, я се тресам. Супер. И ан те трябва с него, я спама. Цочето минус на те. Е, немаха. За 10 минути играме едно в едно. Ки искаш бе, ами е си тази, нека загра малко. Чеки, аз си взема тече друго SMG, щом не чете това. От поне да мога, играм с него. От 100 го стихна one hit, бап. Точно на едно. What? Добре бе, тази помпа бие по 30 хилд. Къде е така? Защото що ме взима по 110. Ти си го набрел в устата. Все па не мога да те чува. Бе, я друг си трябва да взема. Мерси. Съсед, че ти пикам на мустаците, я на тебе. Вот, не ми строй! Да, я не мога да го шотна соцето. Баф, много си ми наби. Еми, да почваме след 10 минути, я му викам, добре, ай, ела, сам нека загрея малко. Лап, това беше точно в социто. Не. А това бе, на него му е презаредено SMG-то. От кога? Айкам си взема. И айкам да играм без хил. Да взема SMG-то. Айкъм.
Колко кила сте? По 10, по 20. Кто те падаю там? Ай, оттам че паднеш. Ха! Ама и оттам че паднеш. Ха! Ще загрявай вече. Почти. Бегай. Сори, Сосе. What? Не ми стреля помпата. Да бе, я на нема ми стреляне помпата, но тот се случи му стреляне. Загрева бе. Рекох почти бе типа, мама, че бива слаба. Той чаката играл 24-7 и се иска кой му падне да игра едно в едно. Ицу ми е такова, Ицу ми е, кажи го бе, свидетел, че он не игра по 24-7. О, бъде, че те чекам. Я тоя бот нацеля, зор сам го направи модерат. Да бе. Бе ти пиано ли си, кето ме шотнеш. Ага. Еми и убоя. Бахте федераса и я, но че играме или не. Еми ти си научи първо българския да си знаеш, защото из тия 6 центи вервам 6 клас. Е, Ицу, прочети му коментарите, бе, той не може пише. Да, бате. Е, ето е така билдва. Така. За кое ще се? Рече паднах. Напред така. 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 И докато почне да ги загрева, той умре, бате. Да, бе, я. А, я по стената си шпих. Се е глупо. Смерак. Мау. Лад. What? Ако не чеш да играме, знаме. Абе, гледа бе, той не може да пише, бе, бате. Яма е заради това, не че ти играме едно в едно с него. Той не че даде парите, само така ти играм. Само така ти съм тренирал. Да, ето е така би от 90-ките. Направи така, така и така. То фейк слабак. Я го кикнах. Слабак. Тото е се вече депаш. Е, я ви кърча, че поети, но ти си дуб. Гледай го, той игра все по 24-7, баща му шума. Драгай, тъсно. Уап! И двата на мене, супер! Ба, страх те, ба, страх ме. Да не паднеш, абе ти не че дадеш парите, за това не ми си играе нов едно с тебе. Ей, покажи ти не че даде парите, он е ване тук убави поне един месец вече. Да бе, шотни, шотни, шотни на мачти, дай го шотна. Да, степай, сликни. Кой иска да спами могат? През стената, бе, я си еби майта. То
slobak. Dáve, dáve slobak. Ja sa učil tebe slobak. Zatávate strachu ťa sa, no o ty daň si zagubíš priateľ svoju svicu, a? Co kieres ju? Uebe. Dobre. Gotovo. Áne. Aj do toho, čo sa splitne skoro. Aj da palajte, ste živí, zdraví. Hej. What? Chytám mi napred mene, holy shit. Ne. Da, tot. Sedi, bă, sedi, bă. E, zato asi znam se engaži da se stavljam taka. Stop. Не, че ж да играм, а ти си слаб, няма да се ми дадеш. Бе, това ти няма ми ги дадеш, бе. На Ване то го мута поне месец и половина, бе. Той те бие едно в едно, вика, ха, че го бие, че го бие, би го. Не стана се така и с мене, че ме биеш, ама. Ба. От не само играм на тия настройки. Ба, аз се сенчито го цела, ха. Ба. Чеки, я на оно не мога учи за коментарите. Хоп! Що се лагай за тази каска? Да бе, я не мога ушот на то. Да бе, я че го стрелна и то не че му зачете. Ниг не си съм хилна. Дека комбото ку не е тайна. Ти ако ми дадеш парите, ти дам 10 лева, ако я те бив, ми даваш 2,50. Ба! Ба, ти иначе ги дадеш нига парите. Е, оне! Оне ми траси пари, не стига, че баща ми взе скапо пайджанта тая ебана. Тя на външни види изглежда хубава, ама я питах и си вика, че не оба. И си ляне, то си взех такова. Ба. Но не трябва си пари, бабе. Нема пари. Върни си ми 2,50. Добре бе, че ти ги върна, ревлои, ревлои. Я съм го черпил дваш... Не дваш! Кога сме били сенгаш, я съм го черпил сенче, па се трябва му връщам парите. О, бубе, че ти върна два ваза пиката. Тия 2,50 не че ги върна. Мо ти я реку да е хубав. Това ти пана чеше, я викам, имам 50 точно син, че ти викам, а бе, не мой, я че ги купа. Да, е, да. Се не можеш да чуеш и свинче вика, че джанта тая е ебана. Да бе, 24 демича може. Така вика и цуба, слушай, когато я видя джантата, пробая на тест дроб, вика, бе бе, тая джанта е менте, само че те развали още толкова лото и то диск. И я рекох на баща ти и той вика и венецо и цуба, много разбира. Чуваш и ще ти пише бе? Ицов много разбира.
Tá capixa. Não, to je od... baš... Isto vi kad će odiš na urodi kod baštati da tavara zbira, da znaš. To te, takaj se podala hitka tamo, ne mogu da je otova. A mani mi stroj beba. Znaš koliko ne... Koliko te... na koje? na... Isto vika na kotete ili na pivete te. Ba, to je nema pile, ba, kjutkak. Ne, na miške to mi. Sensei pe hit tot, what? Tot e prestenata, bate. Tot sto mi sensei pe hit tot. 36 sensei pe. Oh, minus 100 i mnogo e. Деве, Ицо не може да ме хитне и я не мога. Той Ицо е слаб на форт. Ба, слаб е в истинския живот, ще утре по отбой. Чува бе, чува, ти бе пишка 24-7. А, той вика игра с някакви умрели ютубери. Такви аз победили демоната, той игра с ютубери, викси, джити и не може да се... Да бе, не е убо, убо. Гей го се не знаеш те да кажа. Като е много добър. Нема ще я кажа човек. Ай, я горе-долу за грех става бил. Ай, последни. Ай, всеки да направи по едно последно убийство и... Да бе, тотото че пикне бе. Аре бе. Да, тотото че рипи, я че го снайпна. Добре. Не. Ама. Там е чиф яко обаче. Ай си викаме постоянно така без да се сръдиме. Ботко е. Не лягай. 130 хедшот и после 70. А, май вата! Супер! Ама... Взимам. На 80 хилт. Седя се хил на бе, гледай ги бе, гледай бе! Ба, турк, мини тия! Виж, пил съм едно мини бе! Ето нема! Лего те е бахте, снубо си не ставаш за нищо бе педе урунгел. Бахам, ти си китайски урунгел, заеби. Ще те вкарам оттам, дека си се родил, да си знаеш. В истински живот той ми се прей на набирания брат. Той не може да се намере, знаеш. Я помога от него, бабо собак. Вика, ако тренираш още малко, че станеш по-добър, по-здрав от мен. Ай, към, ай, съм по-здрав от ти, бебе. Батко, я съм по-здрав от тебе, бе, и... Само цоцето трябва да отрепе некои и лайфкаме. Добре, скоро. Мерси, цоце.
Я разком тот, кто там на малку, просто да ме утрепе и... Падай. А, ма то и това люби. А, за малку, за малку. Тот сына мры давать. А моя вебка моя. Убай. Ай, топовать, на. Не могу да го играм комбото, заби. Ничто, пусть на память гострим. Что, мы прям пермабан. Ха! Мол, на память было. Бэ, на чеку бам-бам, бэ, заби. Не, бэ, на чеку. Где? Ба! Где? Собак. Собак. Беги. А, то. Е, хора, който гугле, яко угрозен то ле. Лап на мен и то прати ми линк. Не, не прати ми Я не ми излиза, че е пуснал стрим. Ага. И то, де редин, че те киквам. Хе, на нас игрите от сенгашни се получава. Е, получава се. Fortnite 2. Кога играме? Я, ти и Цоцето сенгаш не се получава. Кажи Цоце, всека игра не е втора мешка. И Цо, това е задължително, че ще го прата, ебате. И то, и да ти го прата, ти ска също ме хаджун ти. И ето ти прата, тук що го наприх. Не, не тук що, но... Не клип бе, снимка и още една снимка. И пратих ти ги. Ама не бе, виж какво, каков е телефона и виж другите какви са бе. Не разбрах. Що се? Е, дека рипате, е, тук е пълно с хора, дека рипаме. Не, оръжие, хелп. Че се тук, човек. Кевим. Че се тук, че кемпа, да знаете. Че ви чекам да дойдете. А, я го точтох. Вече съм спокоен. Мога ти дам SMG. Клинче е пълно с хора.
Гуем. Дабл пистол, има го иначе. Я че пра дабл SMG, ако има. Зона е. Я изчезвам от тук. Я не оружие, мене ме метка с гранати. О, ес! Спасих се от някаква граната, тя беше код мене. Не е материал. Не е материал. Я дейтвам. Ми да, той има всичко, бе! На, нема. Ти не, никой не дойде да ми помогне. Рекох, помогнете, я умирам, вие ще седите там. Ай, аз помогна. Я лефнах. Нема. Чекай, де, прати. Прати, бе! Я ти сопра микрофона. Кажи, де, бе, ти запомни. Малко давно. Да. Ето ми се си погоднах телефона. Еми не знам, че вито долу ще има. Добре, ти се прибираш мен опет. Добре. Ай. Се чуди ме на всека да заедно, иначе лъвкам. Дека рипаме. Ааа, ай там. Е, рипаме поне двама човека на една каща, то така е ебано. Само наш ще трепа. Не сами, а е. Цоцарик е. Цоцарик е в друга каща. Найда комбат го дам, найд. Ох, майко. Ама и тавано, включително всичко е за мене. Почти всичко да е. Ам така. Обуде. Лутни. Само че ако наш помпа,
Симпулски, я съм симпулски, честно не ми се падна нищо. То често как... О, новия снайпер, то я ще го използвам като SMG. Знаеш, много. 10 бандажа. И ми ясно с един CVR и нов снайпер. И това е, от не дойде. Оха, ама си... Но... Айда. Майда меткай. Седи, сокере. Два сте си много да. Дай патрони за SMG, с 20 съм. А. Я имам новия снайпер. Он е там декато като асалт райфъл. Ама е с опита. Много е тъп. И много неточен. Бегай. Бегай, бе. Супер, издавам те, прав. Кажи ми колко секунди остава. Фуна каща бек маркнал бандажи в ръви. Е, там имам бандажи фуна каща, 10. Не знам точно нека са. Първо да дождам. Ева ла. Да те еба, всичко е за тебе. Това се може, е патрони с SMG. Какво превах на една секунда, гости? Хайде, оправяй се. Мя имам зелена помпа, ма не я дам. Соце, не искам. Доста е патрони за SMG молодце, имам 24 от началото на играта. Заеби, аз тук си най-дек с дръмгъм. А па я и за него нямам патроне. Елема. Я изчезвам от тук. Нямам 5. Супер. Год с този трябва да си помпа, бе.
ми да малко хелп. Е, пред нас са, бе, пред нас са, ще се навирам я в них. Що он ти си рекал? Шотнат е. Супер. Бай седем. Она е там минус 27. Два пъти. Бега на нам. Шотнат. Ай. И я съм така. Да пет шилд. То папи е минута, то отдека ги нажи тия минута. Дай хилвайте, си има време. Той танцува Take Dale. Но и на мене ми се случва. Айде играме. Но тебах табако. А? Нищо не съм бутал я, бе, ще е пая, аз съм ти направил я на тебе. Еле, майко. Не съм изпусвал никой, бе. Служих джъмп, а ти гураш на хоне. О, не имаш. Е, оне ми го щупи и аз се им пуснах вече тога. Се им пуснах. Ерипих. Удай, рипай, Фетъл, дека той е робот. Бая, Фетъл, не че рипове, там е робот.
Top. Super. Не, с Рипик самостоятелна каща, в нея има нищо и половина. Цела каща нема нищо. Я не мръче. Не съм си отнал каштата. И аз съм с патлакинче. И е с помпа. Всеки ечот. То ми скаракъл. Ето, я се так бръшка много, аз съм бръшка на малко на 20 хилят го стих, дайте, дайте. Амара ме играйте, въобще не работите, баба си. Енерджи. Енерджи слабак. Е, и то, я си ще погледнах коментарите, он е те... Бойо те нарича в женско число, вика... То, и то е слаба на форт. Да спираме стрима. Много бе, айде бе, че го държа до 5 бе, бахте, дете това. Я вече не ми се игра тази игра. И на мене. Нема спор. Я ще инче яйцо, още съм по-бански. Супер. То нямаше време. Беги бе ти пияноиш! Пияницо ле! Чек се малко, потренираме има. Шотон, не виждам момичинг. Дека рипаме.
Има още един лагуна пак. Не се Марко, мама. Е, не може. А, не знам. Маги, у нея са хакери. Я съм с едно оръжие. О, есть инфантри. Инфантри? Това най-точното оръжие, бе. О, драмшот. Да, чувам. Я тебе прям дамал пистол. Да, без помпа, я тут скажу вам, да играем и как это игра. То, что... Оп, что ты двигаешь? Я ем бандажи. Ем бандажи, соте. Сокерес, отвори ми, бе. Харе, бе, соте, бе, по-бръшко. Я ме тук съм. Дигай, бе! Дигай! Добре. Мерси, че ме дигна. Но не я, че лепна е, бахам деца. Бандаж. Никакъв шанс тук да найда метките или бандажи, бе. Робот? Имаме код нас робот, е. Бади го унищожаваш. Уе, пистол. Да, вече го използвам. Що ти си кой искаш? И той, от и дам бандажи. От... И той, от дам бандажи. От ти ме дигнат, от ти ме че. Яла бе. Ай, лю, така че ме зарежи. Може тебе, от твоя шучихте робот. Е, чекай, ти дам бандажи право. Е, ко искаш.
ce îmi trebuie zona craia. Unde am mișcă ea? Я ян кемфайер, ян кемфайер, спокойно учит. Нейпс. На некой требовал ему бандажи. Это ви по два. Тука немаше это некоя адекватна помпа или всичко угръбихте вие. Не, кой го щупи? Може, може. За мене. Не взех. Я играм два хевиара и един син пищак. О, верно, има ранен пицот. Минита, я имам 3 минита да знаете, ако нещо стане. Имам и 3 бандажа. Найс. Я! Дека си. Добре, должно. Око. О, чест! Не са отворили честовете, тия глупаци. За малко чест се стъкна в някакво прозорче. О, чек сплашове! Чек сплашове! Око. Чек сплашове и ето оръжие. Я чек сплашовете, че ги чувам, не че ги фъргам. Нема. Нема чекам, бе, я не че ги фъргам. Ами аз ти ги фъргам, на мене тече. Бобре, бе, тоце. Я сам ги метнал. Че? Хай тока дождей. Ага, не. Тоце я, айд се срещнаме. Я в ръка. Ну, ха! Сълта имам чек сплашва, ако нещо. Нека да има хора обаче. Ами... Ай, бе,
чекам, оти код мене има хора. А, бегай, бегай. Бегай, бегай, хора, бе. Не се замешвам в такви бич. Докато не си свъргам. Ей, тук са хората. Ба. Метки, стаквай го, стаквай го. Еми, ето като се стреляха допреди малко. Ти чуеш като го. Че има хора още бе. Чесо, от моите отпреди, дека преги дабо пистолът не имах оръжие. О, два метките, два метките. Тук има ета, хвала, мрело помпа. Я съм с два метките, да знаете. Не, два са. Я то ти го видех. Не, чекайте ме. Ох, добре, давай. Мерси, стига. То се вземи комбото, ако искаш. Да бе, видех. И я, аз имам за мен. Ако, идваме. Победава за метресение. Кой иска за мен МК да дое? Слърп! Слърп има тук, ако нещо, некой да го... Я имам 3 минута, Соце! Соце имам 3 минута и 2 слърп... А, 2 такова, кажи го. 2 метките. 2 метките бе, не 2 слърпа. Ако беха 2 слърпа, я слърп почеш да го манаме минута, а то ти пияме. Бая хора са. Е, бегайте от тука, бе. Побудим нека да се кашираме, от си сме посред... Хорошо. Хайде, лати да рашнеме. Трици едно, трици едно, два пъти. На едно е оле. Е там е на едно. На едно е тото, едно паш. Найс. У, болт. А, ето ви меткит, ето ви меткит. Я съм 6 минута. Оп, стреляме от някъде. Оп, сори. Я ги взех. Ети 3. Не му дека ги сложи, я имам снайпер. Я дропнах е тук някъде едно минута, знаете. Некой го е изпил. Да, я си знах, че някой че му стрелува. Дека, я се пробвам да снайпам. Ако, браво. Ние сме в зона. Чекайте, я чек го снайп на единия, да знаете. Да, той пиква, я ще работа. И зад нас, и пред нас има хора, да знаете. Над нас! Хелвам.
Kdo? Мови се, не ми барайте минитата или там, щето имах. Там три минита бех заебал. Отче си ги заебах за мечките. Дека ги устих се тя три минита, бе. Тото ти бе ги зе? Не, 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 не ми тръбува, не ми... О, добре, мерси. Заеби, я от да си имам да се хелвам за това. Убо, че тукът. Yes. Бандажи, че трябва, ама... О, миниган! Я нямам никакъв материал. Мерси, мерси. Да, да, да. Видя го. 300 материал, мерси. Бегайте. Зона. А, верно. Тоте, подари се главата, подари се главата. Он е кемпи, бе, там от си снайпер. Нокнат, но уби, уби, уби го единия. 262 хейчот. Yes, бе, едно, 3 в 1 сме. Ей, yes, първо тайм победа. Аре, първо тайм победа, yes. За сезон. Айде, я един. Ми да. Айде, yes. Един, я он е предпоследния, го снайпнах. Он е само пикне и я му за епик 262 хеджок. Ей, една игра ни се получи най-сетна, yes. Но, я един обаче не знам кие го снайпнах. Той пикна, пикна дваш и я втория пач го вече го снайпнах. Ой, той снайперу я се мръдах. Яко бай. Ай, последна игра, мод. Yeah. Топове. Еми, то сте окиквам. Бе, не ми си игра креатив, я ми се игра ду. Енче, не ми си игра Фортнайт. Дей верно креатив нещо, покани хора, дивам да ги биеме едно в едно и това. Ей, Гошо Кихилов игра креатив, ела, ела да играме с них. А, не искава. От BG Монграв игра. Инвайтвай. Да, бе. Ей, поен креатив, Гогата, ай му джойнеме в гейму. Тя ни да иска, нема кен. Кихайов, нема ке е такова. Ай. Не се че джойна. О, лап, не мога го на... Колко човека са? Не, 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 ето джойна. Лап, лагна ми. Иска лагна ми. А, ето, ето, ето. Иска, ние си се тимпаме, ле. Независимо ще е прияти. Ле? Ай, я че почна трехардвам. Я ми е чеф да излизам с тебе нещо, не знам оти.
Па не искам да ти се сръда. Ма ти ме караш я да ти се сръда. Дека. Дека. Дека ме държуваме. Не. Ай, че ги погледаме малко. Чеки, я ти такова глайдеро. Я ти такова глайдеро и те разлождам. Хайде. Анонимус, не ков си. Тука игра Гош 100%. Да, бе, то яко е твато анонимус. Гай, го стреля, го стреля СНГ-то от 200 метра. Ама то тук патронет се ярче, бе. Ала. Не. Има един декабил. То нимо с един на една мишка и не мръда. Айде, айде бек тук хъмнем един в някой друг мап. Ако джойна оне са бак, че играме... Е! Ако джойна оне, че си играме ние нещо друго. Я го фейс фокус това бак. Смей му се, смей му се, смей му се. Да видя какво е това мап? Едно в едно лава арена. Ай, бъде на! Ай, че му се тимваме. Влизай. Като си трети сезон, тайцувайте и гдел, бе. Дека бе ги нажиш тия трапчета. Давай, повръжка. Дева, я трябва, че се включа на комбо от при тебе и... Е, он е слитва долу, он е слитва долу. Чеки, чеки, тимваме се на бой. Падна вече. А, он не ме стреля. Лапки ме шутна. Тя лавата бива некоя в демидж. Това съм ясно поинт. До теба. Какво ме стреляш? Ма, it's always my team, бе.
Че да го утрепа? Ей, Кубе! Оп, минус 80 шилд. О, не, сок дай ми. What? Кейшот ма? Инче е минус 70 шилд. Е! Нищо. Е, вала. А, тук долу е! Ево. Ма тимбаме се да знаеш. Като останаме на малко от него се биеме да знаеш. Така да е, че се утрепваме. Я, ако например ти си на малко, я ще се утрепа. Ако я съм на малко, ти ще ме утрепеше като се. Бой у минус 3-4. Или това беше ти. Сенсей! Извинявай. А! Ама, не бе не се бием на тези субе, я ти думка ти на малко, я имам слърпове, имам мините, имам всичко. Ело ти дам ко нещо. Кус на малко. Мале му се ти воле. Флипа, флипа! Погледни пак. А. Кемо. Точка не трапна. Он е покой на стол, да знаеш. Я му гон хелто. Да бе? Минус 23. 72 хедшот. Тоша бак. Искаш да ти дам нещо за хил? А, у нея там железните пирамиди не могат да се чупа. Е! Аха, гледай го хакер обае. Гледай, па ми прави някакви трикчета. Аха, че прейш, я сега те утрапа трикчета на кой че прейш. Аха, той слага на сега да трапа бе бот. А сега да има трапове. Я ме се страх да ме не хване некои трапинче. Ей ме! Оп! Лягай бот! Служих му пирамидка и той не разбра. Е! Шотваме. Девай от Демезер, дейте игра яко. Байна. Това се обдя вече. Е,
Băi, se pace, mă vezi nefrestenata. Da! Stenata e negova. Bot. Ότι. Πάω μου ήγκρα με δεύτερο δεν. Τι σκύβες το πούκαμε. Ε, ό,τι βέ. Swap, zeta la. Minus 10 damage. Pětel je, bach, kejmo si to. A, Gojegu se iska se otrde, da me otrepe. Iska se me otrepe, se kje onama, ja ne mu dadu. Mote, nudžer, burdžer, i dvama tam igrate s momenta. Ne, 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 tuka je za tebe, za tebe, za tebe. Kao mu. Dabaj, ja i tijem se pukama, ve. A, one, bot mene trasi. Ja sam na malku. A ja padnak na jednu ovku dvoju. Ja sam na jednu. Dvoju kod mene. To? Собак. Не мога да готвя за 16 дни, че 184 му набих, то слаб. Знам. Бах, много че трапне. Жигай го слаба, ако искаме трапне. Бах, много е. И да, той по целото такова слага трапва, ке е иначе. Той е толкова слаб. Само трапва е знае слага. Я не само слушам нито един трап, като съм почнал играта. От я много силен става. От че почнем ягър и дърни е. Ева. А, нека му покажем, он грал тези са да не са. Епо, а? Още шилд? Да, виждам. Два, четири?
понася някой на трапа, това е лошо. Ева, лабе! Ела да го кемпим. Сада. Не бе, ела тука си се скрием, ако не ще еди по мен. А, като е слаб. Това имаш и трябва, затова го чупам. Спокойно. Сенсей, бе хеджоп! Оуу, брутален лейзър. Сенсей, бе хеджоп. Той тръгва да ми едитва, да ме цели. Но е по сенсей, бе хеджоп. Бърдо се научи, кое? Не се бием, окей? Ето, окей, мини, бе! А, има систе, има систе, има систе! На 100 хилте! Точно на 100 хилте! Ръшкам, ръшкам. Опа, паднах в трап. Опа, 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 минус 70, бело е. Дева, я се скоро го разсипвам, нито един шот не ми снах. Едитна, точно има за епик 36 хедшот с това, кажи го. С SMG-то, what? И то отдалече. Какво е SMG? О, ти тиш кое играш, я ще ти го дам. Ах, я знам с кое играш, онова ментето. 36! 35 лейзър! Нямам патроне за скаро. Сенсей, бе хечоп! Бело е, бело е. Минус 24 бел. Не, ти ме трапне. О, избегах му трапо. На, ей, майко му си. Иди си, вземи по-бо. Всяко нещо ще изчувам. Ще го занимавам. А, пиквай, пиквай на едно хилт. Я действам от него. Собак. Тука, код мене, код мене. Собак, собак, собак. Арва, иди тър. Ева. Си печи от... То е много... То е яко слабо бар.
Не, он обаче беше взел 3. Гребе, я не го стрелям. Яла, яла, та е моя сена, да се бъде. Той се хитчи от бел. И мене е еднаш. Мя се бя с него. А, какво? Какво? Какво е тоя шотър, бе? Да, бе, тоя шотър. Хилвата на Бело е иначе. 28 хитча от Бело. Беше на Бело, ама. Той трагна, ме трапва, ама и ячеш го трапна. Спокойно. Чеки малко, я го ела. Друже, я мога сега на СНГ. Ева. О, трапле, бе! Ей, бе, трапле, ева. Ау, бабо! Е, е, удавно. Ай, като бехме на плащ, ние умреме от джега, ама водата беше врела толкова пач. И врела, и не можем и да се топнем. Е, нищо удавно. Еми там не беше много... Не. Преди не съм няма нищо. На плаша не ще купува нищо? Не, нищо не ще купуваш. Купихме с една сокче по ОФЧ и толкова. Не, ото да ти купиш, да не гладуваш, бе. Но не гладувах? Ай, не гладуваш. Суприта да си ял, че си ял, не гладуваш. Ядох, бе. Ще и яде. Хоще ли ядох? Еми по парата ти ял. Е, да. Супер. Оби. Добре, ай. Добре, ай, чао, бабо. Добре, бе. Сенсей 2 хеджот. Хеджка, хедка. Хетка, сенсей 2, what? О, не ми шла мата. Остане, остане се бел, остане ми го, моля се! Я ще съм го взел, я имам 2. Ело, не седи, аха, къл. Сега се шут! Дебо, бото, дебо.
Máš si nás plno 10 skarov inventáru, bude. Máte vždy ty tu. Pak ten spamer. Já jsem asi... Hitnout? Majko, machali skoro. Bojo, já mám skar. Šest zápotník. A babko, já jsem ještě jeden. Izvinávaj. Ima nás někde. Ty nemůžeš jít, se čupá. Máš kýči napra. Taká. Vezmi, nemá to udarit trap. Ese več. Vezmi, be nemá to udarit trap. Bo ima neke ne me vepi. Ese heal vam tuka. Inače burešo i to je taka, če si edit vam piramidki na trapu etej. Ele, super, super. Na, a da, to je spamiš s kombot. Bači, dobrý ova. Da, trapu mu me pana. No, mi je jako. Da, be, da, be, ti je ome cuni na mašči. Opa, opa! Opa, koji trapnah? Nema me trapneš, be, boju, koliko tebe ja ti kaže, od tebe sa baku. Gdje, be, te tu vate? Op, da be! A be, trapujete kemu me hitva! To je se čudaj kamene s obako. Help me. Znam. Tukaj. To je za koliko šut? 24? Haha. Я го занимавах и ти знаеш, че дойш отзад, че го убиеш. Чекай, аз се кача и я на хайграунд, той да се по-сигурно. Не, не, не. Нека си спамиш, но аз там едим. Чек се. Opa, lagaj, bot.
Botiu. Качува се, качува се. 24. Дай се бело. Ще ме убие, че ги е схилна. Не, си дам, че сте схилна. Ладки, ще давате, не? Под нас, под нас. Бак се, бак се, бак се, бак се. Я съм на 50, бата. Да ме отребе. Опа, трапвам те, бот. Куд мене? Е, куд мене? Ба, може и тя ще ги откъде ги научи, бе, собак. Само нека дойда Фраковски. Не, не, не. Само нека дойда Фраковски, ще ви... Ще върна там, откъде си се родил бот. На това няма как да ми отговориш, собак. Собак! Ще ме бие той. Абе, я дърпай. Слагам сега не трапа. Ох, добре, че имах пирамидка, иначе не може да ми сложи трап. Слагам сега не пирамиди. Код мене, код мене. Ама я че това не басам за бой. Да. Той ме ванхит на спомпата, бате. Е, има смисъл. Работи перфектно. Скажу, я тебе на помпа. Есть, я буду. Где твой? Эй, все чудо на стриму и чем-то такого. Чем напиши нечто. Сигурен. Я го натичих яко. Той се хилва, бе. Добре, вече ти го остава. Е! Я че го нацепа само една шмолка. Е, два му карах, давай. Я оти чежа му... Де, бе, трапа! Жив е! Бот. Но ми даш само един шот да му карам. Требуваше всичките му ги карам.
Obuči ги на свакакте пирамиди, иначе. Ево, остави ми един кил сей на мене. Я искам да си взема синя помпа обаче. А, знам. Опа, тук има артрап. Така, синя помпа, дека бе. What? Отдека пука то бе. Манува, манува ни пирамидките. Ха-ха, де твой? Така че слагам пирамидки навсекъде. За да не може да ме фащам. Не! Ха-ха, тука нема трап. Ай, той тука нема. Само се... 18. Хайде кончи. О, хитна ме на едно съм. Той иска сега мене да хитне. Опа. Само нека се покажа в другата страна. Собак. Ето не знам като са. 24. 20. Собак, собак, собак. О, бай. Айде избегаме от некъде. Ма, то ме фанаха всичките му трапове на този. Кажу на тия това най-далеко, че го утре по отбой. Ха-ха, собак. Е, паджу и на. Не! Да бе? Не, че се биеме само яйки. Ако? Е, за това не го обичам тази синджи. Ако беше апоите с един трап, ще изо сложа много, ама. Ти реча по два. Е, от по два. Тя не ме фаща мене. Не ми бия, демидж. Ма ти си код мене! Ма виж, виж ми по името бе. Сега де? Ито, кажи, верно, глашвай ми името.
Právě a jim umí perfect ten na mene. Bez flíte. Chceme rush, nedají. Já jsem s svým pump. Zek ti 1.90, daže ja ti svezem tam, kde ka vechy zvinjavaj. E ti koliko tebe sam da znaš, nema ti editvam ništa, daže tuko nema da baram. Ti si se opravi, svoj si pojaram pa da ne krašće posao nešto, ja sam zvinjavan. Tam piramido je ste, navajš. Ovo. Sada će pokažem. Ako ti oni da izlizate će izveznete još. Gordo se na čiki da je tipu miče. Čekaj, ja se sključam ako kombatite. Veče, ja ne ti viš da mi ime tko priđe. Ale předtím si služí dva to trapové. Ja ne znam kje ti ima biste ostao demič. E, ja nemam minta. Ok, čekaj. Eto, metkam gu. Deka si. Čekaj, spija pun jedno. Dabe? Nas.
Да, бе, комбото, че ми бие повече от помпата, ти пияно ли си? Добре, бе, ти трябва само това знаеш да трайхардваш. Ти грешна си друг като ще трайхардва. Лад. Добре, играш някой друг като ще трайхардва. Колко по тебе ти кажа? Да, бе, толкова. Състрои обуче. Отне трайхардва на турниру, все тук на мене трайхардваш. На турниру, на кой? Не, я вече не ти виждам името. А, я-то я. Let me out, my, let me go on a dig now. That one. Така. Ава. Айде да растет паша. Следче, двамата се играме яко. Я тебе кухня почему я трахаю, но меня не успираю. Вот. Сам ты какой, иди ты мне пречи. Добре, бе, нема. Еми, кът мога. Добре.
не беше нарочен по принцип. Da fa tvoje, ue. Я за вами сейчас качал нагоре, вообще, если ты хочешь нагоре, Макси. Игра, ты искаешь, а мы построим. Не съм така на мен отдолу. И пичове, това беше днешния стрим, дано да ви е харесало. Аре, бъбе. После може пак да пуснам, но не знам.